Много въпроси. Какво се обърка, какво стана? Не чак нещо, толкова не се... Реалностите взимат връх. Опитахме се, противоставихме се в първото по време. Очевидна разлика, въпреки ниския процент в на отбор на Балкан от тройката. Възможността да имат 18 атаки повече от нас запази и им даде чувствително предимство. Това е най-основното. Борбата, където бяха абсолютно доминиращи. И повторните атаки, които независимо, че не са вкарали само 12 точки, те освен всичко дават отражение ментално на отбора. Имаше двете ключови ситуации, които изпуснахме под коша. При 8-10 точки, когато още матча можеше на базата на някакъв резултат, който да е приемлив, да използваме възможността от напрежение някакво да се създаде при тях. Едната изпусна Максим, другата изпусна Сашо и получихме тройка след тази на Сашо. Вместо 9-14, това като че там е казано, логиката взема връх. Искаме се по-дълго да се противопоставим. Между 23-та и 27-та минута там направиха една серия от 13-0, в която ни прекърши. С изключение на добре се бяха подготвили, добре пазиха, страшно много помагаха от Максим, рискуваха. Той така това го затормози много. И опитахме се. Всички очи видяхте, че първото по време даже допускахме елементарни грешки, за да го затворим да водим. Не, че в баскетбол нещо е фатално, дали водеше на 2 или губеше на 2 точки. Логиката взема връх. Пожелавам успехи на четирите полуфиналиста. Мисля, че става добър празник. Това съоръжение, което е направил господин Георгиев, заслужава по най-добрия начин в събота и неделя да стане празник на баскетбола и този, който най-много заслужава, да спечели. Аз смятам, че въпреки трудностите, четирите отбора, които бяха фаворити, се класираха за полуфинал и това предполага, че ще очакваме два много спорни полуфинала, в който заслужава повече това спечели. Кой заслужава повече? Мисля, ще се види на терена. Към момента заслужава четирите отбора, които са отишли до там, които са победили. Защото в такива турнири това, че отбора на Племен играл колебливо, в крайна краща прояви характер, спечели си матч, по никакъв начин няма да му се отрази, напротив, може да бъде по-добра мобилизация, когато има такъв турнир. Няма рецепта за това. Играе се матч за матч, всеки отбор има своите предимства, вероятно тези, които са в по-добро физическо състояние, също това ще им се отрази, защото в ритъм, особено независимо, че е почерен ден, специално за двата финалиста, ще бъде решаващо това, кой играят с широка ротация, особено отборите Балкан и Рилски, който може да им даде евентуално някакви предимства. Но това бързо могат да бъдат преодоляни, има компенсаторни фактори, които старание, събраздаване, здрава психика. Тези матчи, които предстоят, ще бъде водеща много психика. Да видяхте днес отбор на Балкан в началото, докато матча беше крив и бяха без вкарана тройка по време. Вече се подпуснаха, като поведаха и вкараха. Те пак има нисък процент. Така че затова винаги в такива турнири отбора, който не е фаворит, има това предимство и колкото се може, видяхте други отбори, даже по-дълго от нас се възползваха от него и имаха своите шансове. Знаете, и Беро имаха атака за продължение. Видяхте Академик до Пловдив до последния момент. Дълги време отбор на Перник водеше. Радващо е, че никой не дойде тук и така да се предаде. Всеки показа физиономия. Искам да се повече лески да бъде така, не 20, повече минути. Аз знаех, че ако успеем да избутаме и третата част, това ще ни донесе психологическо предимство, но пак казвам, логиката взима връх. Отбор на Балкан беше добре подготвен тактически много. Бяха пълни някои рискове, които им излязаха. Ще работим от тук нататък с това матч. За нас, аз смятам, че за нас като отбор е успех самия факт, че сме тук и награда за работа, която се свърши в момента. Когато започваше сезона и когато се спасихме, си представяш, че може би, като знаеш, че Шумен ще имат 5 чужденци, че може би ще завършим без победа. Така че това, което правим, ме удовлетворява. Естествено, че искаме повече, самите да искат и работим. Категорично няма нещо, което не може да не се отрази. Днес отсъствието на момчил, даже прекалено рискувах. Нали, докато имаш някакви надежди, но нормално и той го обременен в главата от тази контузия, да не стане някоя бела. Така че някакво от това матч не се осложни неговата контузия, имаме време. Надявам се, че до тези 3-4 дена да отшуми, да няма болка и да не стане някаква бела, защото това бе по-важно от всичко останало. Аз искам да питам нещо конкретно пред нашата медия, така че мисля, че другите